Ако вашите интелигентни устройства зависят само от интернет връзката, имате проблем. В момента, в който ви падне интернета, целият ви умен дом се срива като къща от карти. Но това не трябва да бъде така. И за щастие има начин да поддържате интелигентния си дом свързан, дори когато нямате интернет. Ключът към разгръщането на пълния потенциал на вашия интелигентен дом е използването на централен хъб за свързване и управление на всичките ви устройства. Той е локален сървър, който управлява и поддържа вашите устройства, синхронизирани, независимо от всичко. Нещо като мозъка на вашия интелигентен дом. Така няма да се притеснявате от прекъсвания в мрежата или пробиви в сигурността и ще се радвате на непрекъснатата и безпроблемна автоматизация. Нещо повече, този локален сървър може да свързва устройства от различни марки и да ги накара да работят заедно в една система, което ще ви позволява да разширите възможностите си и да интегрирате по-широка гама от устройства във вашата домашна автоматизация. Като централизира контрола и позволява комуникацията между устройствата, сървърът опростява настройката на вашия интелигентен дом и го прави по-ефективен. Така че, ако искате да изпитате удобството и комфорта на един наистина свързан автоматизиран дом, централният хъб е правилният начин.